Какво става, хора? Не съм взимал много време, защото бях болен и ми беше добре, болеше ме гърло, имах бая температура. Може би няколко дена почти не свалях температурата, направо беше ад. И просто не бях много добре, да. Не бях в кондиция за снимане и не снимах. Но няма нищо. Много хора ме питаха какво стана, Марто, за какво не си качвал, но сума ти време не си качвал. И аз викам, да бе, брат, болен съм, нали, каквото си е, нали, няма какво да лъжа. И просто нямах тази мотивация да снимам, докато съм толкова зле, защото наистина бях много зле. Преди около 1-2 дена вече, нали, се оправих, обаче просто си викам, не, ще си дам още малко време да се поправя, защото гърлото много болеше, като говорих много болеше, не ми беше окей. И днеска вече, нали, чувате малко ще кашля. Викам, няма как, трябва да снимам, защото вече това е една седмица, мисля, че не съм качвал, не съм снимал, нищо не съм правил, даже не съм си го мислил изобщо да го правя. Не съм мислил за това изобщо. И да, днеска искам да говоря, да продължа пак малко старата тема. Това вече е трети клип го дъвчим, нали, малко може да ви омръзне и така нататък. Обаче искам да ви споделя какво стана и какво се случи, нали, с това нещо. Успях ли да го направя, не успях ли, дълго време нямаше, нали. Значи, това нещо не успях да го направя една седмица. Успях 3 дена, просто после се разболях и по цял ден аз нямаше какво да правя. Въртял съм се цял ден по телефон в леглото и просто не ми беше приоритет да не си гледам на телефон, да не правя нищо. Аз съм с температура. Нито мога да направя нещо, нито мога да направя някакво упражнение, нито нищо. И просто си казах, айде като здравея, ще почна много, ще го правя, ще го направя по-добре, ще почна да го правя, защото имах някакви любхолз, дето си бях измислил, нали. Все пак, но сега ще го направя малко по-сериозно, по-натам. Също имам една идея за едни работи, които в последствие вече ще ви кажа дали ще станат или няма да станат. Просто са малко... То не е толкова трудно да се направи, просто се чуда дали ще стане. Пък откъде знам дали ще стане, ако не пробвам, така че имам нещо като бизнес идея, нали, нещо такова. Може би след около 1-2 месеца може да го пробвам това нещо. Просто не е толкова лесно, не е толкова бързо да стане. Да, иска си време. И да, общо взето този клип ще е малко по-бърз, нали, горе-долу това ще е за клипа. Друго нещо, което исках да кажа, ще гледам вече да си качвам по-редовно, нали, да си наваксам малко, защото една седмица, нали, това си е доста време, но нямаше. Като казах, че ще гледам да качвам всеки ден през ден, но нямаше как, просто разболях се и не ми беше много удобно, да. Това е общо взето за днеска. Исках да ви обясня какво става, всичко е наред, ще продължа да си качвам нормално и така. Айде, чао, чао!